си изморена, тя пък е в любовна криза. Теб шумът те дразни, теб дъждът те депресира. На мен така ми се излиза. Гаджето ти пак е с приятели, набира шефа ти и днеска много лошо те нервира. Тя пък рано става, а лъсна до рани, кво ви става? Сега хит на сезона.